Уважаеми приятели, намираме се пред мигрантския център в Хармали. Център, от който 15 годишен по неговите собствени думи, защото няма как да бъде проверена тази информация. Омар наема автобус, слага му холандски номера, отива на граница, товари мигранти и се врязва в една патрулка, отнемайки два български човешки живота. Намираме се в този център не за първи път. Имаме дълга история от ВМРО по темата с миграцията. И продължаваме да настояваме за едно простичко нещо. Политика за нулева миграция. Този център няма място в Хармали. Мигрантските центрове нямат място в големите градове. Мигрантските центрове нямат място в България. Имаме ограда по границата, имаме полицейски служители, трябва да има армия на границата и да не бъдат допускани тези хора, които бягат не от война, а бягат за да променят живот. Но не техния. Бягат за да променят нашия живот. Както го направи Омар, променяйки живота на две български семейства. Тези хора не идват тук, защото бягат от нещо във войната. Тези хора идват, за да променят стария континент. И го виждаме. Говорили сме го много пъти. В този лагер има много малко семейни двойки. Няма смисъл да казвам цифрите, но от агенцията бяха твърде любезни, за да ни разкажат всичката тази информация. Но в крайна сметка това, което признаха, е, че 90% от хората тук са мъже, сами, дошли, бягайки от война. Извинявайте, но когато мъж тръгне да бяга от война, той не бяга от, а бяга на война. Защото иначе ще вземе своите жени, деца, майки, бащи и така нататък. Тези хора, пак казвам, идват да променят нашия живот. Ние от ВМРО настояваме категорично. Нулева миграция, закриване на мигрантските центрове. Там, където има мигрантски центрове, не може да работят социални работници жени. Трябва да влязат униформени полицаи, които да контролират реда. В този лагер вече се случвали бунтове. До кога ще търпим системата на различни неправителствени организации, които управляват този сектор? Гушкат мигрантите, раздават им мечета, а те им се отплащат с това да се врежат в един автобус. Ние направихме достатъчно много предложения по темата. Те не се вземат предвид. Успяхме да поискаме да разработим доброволните отряди към МВР. ГЕРБ и ДПС отказаха да ги приемат под натиска на ДПС. Успяхме да заложим възможност да се направи оградата по границата. Тя не се поддържа. Настоявахме армията да отиде на границата. Едва сега поредният служебен министър се сети, че армията място е на границата, защото натиск е огромен. Хиляди хора влизат в България абсолютно нелегално. Има гранични пунктове. Има начин, по който може да влезеш, ако искаш да търсиш убежище и закрила. Това със сигурност не е през зелена граница, със сигурност не е с автобус убиец. Така че, уважаеми приятели, за пореден път казвам, мисля, че е време да помислим, защото цялата тази лудница, в която се лутаме последната година и половина, води до това неправителствените организации да управляват този процес. Който процес води, неговите следи стигат до Бургас, там където няма следи дори от спирачен път, врязвайки се в патрулната кола, в която загинаха две момчета. Купуването и продаването на гласове е престъпление.